Здравейте, банда, това е Комари Клуб подкаст, аз съм Иван Кирков. Калин Кръстев. Бой. Петя. Така, този подкаст достига до вас благодарение на Дъвки Турбо. Дъвките на истината. Сега, току-що Венома ми каза сензационна новина, която никога няма ви кажем. Щеше да предизвика сензация. Да не стане така да се изпуснем като други българи. Просто полката от цялата тази история, не споделяйте личния си живот в интернет. Вземете пример от нас. Да. Иначе много почва да хейтят хората. Каквото и да споделиш, съм забелязал, че следващия някой, който да го изкара някакси се едно е срамно или задръстено, ама наистина каквото и да си споделя. Не знам, но аз се убедих, че хейтерите са най-големите фенове на света. Абсолютно. Защото той пича, който хейтва всичко. Той е стария, нали? Той ни е гледал всичко, е човек. Да, и коментирал. Пиче, бала, аз те поздравявам. Хейти най-бал съм. Той даже беше коментирал там нещо. Благодаря много, че ме таковахте нещо, кой беше коментирал. Да, как се казваш? Забрави го, човек. Той си знае такъв по-възрастен. Пич, ти си знаеш, да. Аз си мислех, че е плешив, той не бил плешив между така. На мен ми е гуздо сега, защото аз си мислех днес да си хейтнем хейтерите и всяка казал, че е най-големия фен. Смисъл, няма подкаст, къде да не ни е нахранил, главно мене. Не, обаче в същото време, щом гледа всички подкасти... По-тихо говориш, защото да, пича... Извинявай, пича. Ай, под 50 децибели, защото да е полицията. Да, ти че... Да, той на тебе ти каза, че на теб всичко ти коментира. Не, всичко ми е коментирал някакви такива роти. Той е хранил. Ама примерно пича, много кефи, че ги гледа всичките неща, обаче никога нищо хубаво няма каже. Явно му харесва. Да, най-якото е, че най-якият хейт беше... То Калина бас тъпомеца и той нищо не му разбира. А Калина от София говори, може би най-правилно от всички, които познавам. Аз даже това тъпомеца, като го прочетох и не разбрах какво има предвид. Какво значи тъпомеца? Че мекаш като мен говориш. Точно така, по-да се буква така. Не говориш на стрит ленгвич. Да, те говори супер, супер. Дори не говориш на махленско-софийски. Говориш на правилно. Аз между другото мога да съм такъв. Имам една история за наркотици. И за нея аз съм си проучвал какъв е сленга там, за да казвам после на сцената, че съм цъкнат, че трипвам, някакви такива неща. Не от приятели съм го научил, но после съм си мислил точно тези думи трябва да ползвам за тази история. Да, между другото си ги оцелил. Да. Обаче не ти, не знам, не мога да ти повярвам, че вземаш наркотици, че ченгета. Аз пък точно на него вярвам, че прави такива неща, честно казвам. Наистина. Това, да. Това между другото, много му развали тук, защото как може да си питал хората за думи, примерно, цъкнал уме за някакви такива роди. Аз натурално да ги научиш тези неща. Ти примерно си я чувал думата, но пак не си сигурен дали всички я ползват. Не ви ли се е случило така? Я някаква дума, мислите си това е мега якото и после осъзнавате, че само 5 души вашите приятели го ползват. Да. А пичове, знаете ли, аз живях в студент... Абе, бях cool kid в училище, после в студентски град не правихме глупости постоянно. След това 10 години в Австрия. Връщам се в България и си говоря мега cool, разбираш ли? И се оказва, че това е мега cool от преди 10 И надявам се сега да не съм така, макар че специално си мърдисвал поне 5-6 пъти за някакъв. Не, само за това за Миш Шамара, което е. А какво беше? Като пея като Миш Шамара ли? Хора, замислили сте се преди 7-10 години как сте говорили? Мен много ме е срам. Еми аз говорих преди... Аз говорих точно е така, както ти кажеш, това е наркоманския сленг, точно в такива... Среди бях само и точно така говориш. Само ще кажа, Петя. Тя е била на 13 обаче. Преди 4 години говорих точно както съм говорил преди 15 години. Което се оказа не е окей, пичове. Ама се адаптирам живото бързо. Еми да знам, а защото съм сред млади хора. Реално, ако бях само сред такива чички като мене, щях да говоря по съвсем различен начин. Да, ще имаш и друг характер, сигурно. Ми сигурно, да знам. Това много влияе между другото. Всички около мен, включително и Боми, с която сме 24 часа, сте млади хора. Даже вие почвате да отдъртяте. Представете ли си, пичове, сега като дойдат новата вълна млади в Комери клуба и вие сте някакви чички. Да, между другото, на мен още сега не се случва. И аз ли съм чичка?
Аз... Ти стая рокля, няма да си чичка. Аз съм Лелка. Излизам с някакви приятели, е така и съм първия или втория най-стар човек в компанията. Сериозно да, ли? Това ми е чакай, мега ти не си ли колкото мен или там? Ами да, да, но просто имам много компания. Примерно една, където от някакво училище просто събират някакви момиченца едни хора. О, Калине, това не звучи добре. Okay. Но ти бъдам добре. Не, просто такава е компанията, нали, казвам. Някакви хора от надписа, примерно, и... Значи не са толкова малки. От някаква художествена гимназия събират момиченцата. Смисъл, само момиченцата са малки. И те са някакви по 16-17, нали, буквално осъзнавам, че излизам с някакви такива хора. 9-5. Между другото... Горе-долу... А не... Давай! Искам да изясня нещо, извиняваш. Да. Само да кажа, защото на женския подкаст ми прочетох 200 коментара, че всички си мислят, че съм на 30 години. Искам да изясня това. Аз съм на 23, не съм на 30. И се облича като на 18. Петя, аз те ни да те видят малко. Фанвете, ще дигнем гляданията. Аз ти... И да... Я, Петя, стани да дигнем гледанията малко. Сериозно ли искаш да стана? Малко. А да, сега ще се кача на масата. Да? А, човек, ако това го направи... Колко ще вдигнем гледанията, ако това го направи? Ако това го сложим кликбейтия в началото на видеото и след това кътнем към другата част на видеото, след това хората да чакат да дойде тази част на видеото, ще има много гледа. Да. Айде, пичове! Гледайте това видео, в до него края... Петя се качва и танцува на масата. Да, гледайте до края, няма повярвате какво стана да се тъмне. Не се кача на масата, но между това ми напомня един период от тинейджерските ми години, където се качвахме на... Ходихме по такива барове, където има билярдни маси и се качвахме на тях и танцувахме отгоре с приятелките ми. Сериозно? Няма ли маса над... А, такова лампа над билярдната. Чекай, това беше трейлера към следващия подкаст, където ще покажем Петя и приятелката и на масата как танцуват на билярдните маси. Аз съм гледал един филм, какво са правили след това на билярдните маси, ама той е някакъв научно популярен. Между това, което каза за компаниите, всеки в... смисъл, всяка компания си има един човек, който е по от всички останали. Във вашата компания има ли? Смисъл, не, просто нещо по. Смисъл, не е защото да е по-добър, по-известен, по-готин и такова, но нещо по. Винаги има един такъв, дето е по-нещо си. Или по-аутсайдер, или по-възрастен. Гого Боцманов можеше да пикае... Ето, винаги има един такъв. Винаги има един такъв. Човек, пикаеше, не е нисък първият етаж, не е на високото, да. Но тераската е тук, примерно, на първия етаж. Гого Боцманов се изпикава в тераската, е така от земята, с струя е така цак и в тераската на хората. Е, с това говоря, винаги има такъв пич в компанията. Това си е умение, смисъл, това си е талант. Това си е супер талант. Това е добро, да. И през цялото време си пак молеца само да обърне към мен. Аз ме го правя само в обратната посока това. От тераската надолу. Ами, то не беше точно тераска. Даже много се радвам на прозореца. Имаше някаква е такава оградка и можеш да застанеш на колене и точно да ти е удобно да пикаеш надолу. Това е било много странна гледка. Бях също 14 години, бай нещо такова, като го направих това. Спомням се едно от първите чикибойски партита у нас, когато на мой рожден ден и всички се понапили супер много. Разбира се, само коч компания сме останали 6-7 човека и ще спим всичките у нас. И гледаме порно там, всички лъскат и само Живков някакъв ме... Брат, свършвам! Хухва някакъв към терасата и през терасата... Ама тие заедно си лъскате. Еми да, всички с някакво отдава цели нещо. Е така. Ми 7-8 клас, не мога да се сетя. Как ще е гейско с глупости? Аз между другото също не съм го правил. Това е най-пичовското, бе, човек. Много хора, вие сте ли пичове, човек, 8-ми клас. 8-ми клас вече, децата в момента 8-ми клас си правят секс, нали знаеш? Е, ние бяхме бавно развиващия, бяхме чак в 10-ти клас. Е, то много си зависи от училище и къде е сап. Някакво село, вече е в София. По принцип се връзам много добре в подкастите с момчетата, обаче на такива теми наистина не знам как да разбира. Само искам да релейтна за едно нещо. Само за едно нещо искам да релейтна, защото много ми дойде така, много съм надъхан в момента. Затова дето е през балкона, човек. Значи, на Слънчев бряг сме. Цяла компания е така кочове, нали? Току-що ме нахрани, че това е педалско, сега на Слънчев бряг. На Слънчев бряг не е педалско.
Шишко брат да го не, направим. Ама ние сме. Ние отиваме. Не, моето е различно. Та, единия пич беше в Кенефа, братле. Обаче се не се скъв си вече 20 минути, аз много ми се пика, братле, и чу се какво направи. И нали знаеш Bear Grylls. Адаптираш се там, нали това мимче, да ти се адаптираш, нали се адаптирам човек. Само гледам тераста, гледам хавлиите ми ги сложили и слагам хавлиите си, защото нали едно такова на решетки е така, нали, тераската. И слагам двете хавлийки е така и имаме толкова пространство мишах. Защото нали знаеш, на случай бряг насякъде има хотели. Само е толкова има, колкото да му мине хуя точно. Защото нали направо, нали не настрани, нали, защото за настрани ще ми трябва около толкова, за направо е толкова. И, и си го слагам, нали е такова и седа на тераста е така и си така... Погледа е много важен! И е така седа човек и си гледам и нищо, нали само си тече една сторика, човек всичко може да бъде. Чучурчото на тераста. А той има супер много хотели, се са има адски много хора. А и се къде пада? И се адъп... и пада някъде, не ме интересува къде пада. Се. Няма басейн там. Човек, само... ако ме опръскаш, между другото напикавала ме маймуна. Не знам дали съм ви казвал. Да, в Индия с боми е един ужасен пазар, който е между нещо като блокчета, ама не са точно блокове, не знам какво е, и нещо като алейки. И навсякъде има е такива като чержета, обаче някъде няма чержета. Някъде са само ламарини, само такива. И върви ми човек, аз си казвам, боми, това е ужасно, човек, дай да се махаме. Боми е някак, а виж какво хубаво пазарче е тук, колко е готино, не знам. И в един момент човек, една маймуна отгоре, ми се изпека на главата. Добре, как малко как пикня. Не, аз реално минах през струята пикня. А как не реагира? В смисъл, ти как ами реагира? Мислех, че съм болен от всички болести на целия свят. Това ли беше? И бях отчаян, и бях. Добре, аз съм до тук. Край. Аптечка като те нака на главата, не ти ли е почти се? Не, ами... маймуна в Индия и чайка на морето е различно. Ами, тотално сравними са всъщност. Не, не, не. Даже човек... да мисли се, кое е по-токсично, урината или акото. Да, урината реално е най... Ако нещо е уринира или такова върху мен, предпочитам да е урина, защото урината е дезинфектант. Тя е дезинфектант, да. А акото на птичката, смисъл, то е много по-гадно, ареса. Да, то съдържа да, всички... Да, това е животно от реално... друг континент, да разтига. Реално, смисъл... знаете ли как се прехвърлят видовете растения и болести и такива неща от континент на континент? Точно с бежанците. Оставаш си Гларуса гота някакъв бежанец и го изсира тук в България и така се появяват бежанците, човек. Да. Има готина тема, между другото. Добре, давай. Да сменим за нещо готино. Знаете ли, че в София ще пускат нощен транспорт? Това вече говорихте ли го в новините? Току-що в новините, ама то е в друг подкаст, така че се та. Интересна ама тема. Вие си изказали мнението вече. Тотално различно ще. Давай да видим твоята гледна точка. Понеже аз съм израснал в София. Човек стига. В смисъл, живееме вече сигурно 2 милиона човека в София. Или не 2 милиона, но почти 2 милиона. И, милион и 300 хиляди според Wikipedia. Аз се придържам винаги към това. 15-та някъде. Така, и ми дам малко... съобразено там с прираста. Значи лятото сме толкова. Не, лятото сме към 100 хиляди човека. Нали, зимата, като са всички студентски университет, това сме сигурно 2 милиона според мен. Не знам, мисля, че сме почти 2 милиона с всички студенти и глупости. Дай Боже, да нов човек, защото аз нямам нещо против, за мен е много важно да сме повече, защото така се развива това повече. Означава, че имаме повече възможност нали, за всякакви неща. Да. И ние сме и в шоу бизнеса, нали, е важно да има много да, хора. Да, по-голяма ти е възможната да. Публика. Това нещо, което много софиянци го искаме цял живот, човек, защото смисъл, отиваш някъде. Аз лично много искам. Отиваш някъде, искаш просто да се прибереш. Сега между другото, не да ми се случи, аз даже бях на Славейков и седиме, нали, пиеме си, и вече става 12 и нещо човек. И аз знам, фак, изпуснах метрото. И съм на Славейкова, надежда е на майка си в газа. Слава Богу, че... И се прибирах пеша, брато, защото си викам, няма дам 15 лева. Не си не да. Как 15 лева до надежда ще вземат 7 лева максимум? Да, между 5 и 7. И ще кажа лева... яките таксита, между другото, мега такси само ще си викаш. Мега такси. Само тях ще викаш, брат. Те ще вземат с 2-3 лева по-малко от това. Фак, сега го казах, тук и сега всички ще викат мея такси ще дигнат. Може да викате и Yellow такси също. Yellow са много ефтини. Да, Yellow. И окей, които винаги ти вдигат. Окей са най-фейк и такси за 1 евро. Трябва в Pornhub да пуснат с окей фейк такси. Такова някакво. Окей, супер шанс.
окей, мега транс, окей, евро шанс, окей, не знам с какъв шанс. Аз знам кое истинското вече от всичките. Супер транс, само това е, само това е истинско. Всичко друго е. Но тъпото при окей, че те имат толкова много клиенти. Така мислиме, не го... Че никога нямат, е така винаги чакаш супер много, никога нямат кола за тебе. А най-якото на фейковете на окей такси е, че за да са супер легит фейк, окей, ги спонсорира Фибанк и имат написано. Слагат не банка, обаче е с парички. Къщичка, да. Същото. Между другото, това може да ги дадат под съд по принцип. Само не пише Фибанк, ами е дадена същата банка, дадени са кредитни карти, са нарисувани, разбираш. Просто не пише думата Фибанк върху това. Какво ти е мнението за нощния транспорт? Да, за нощния транспорт. Нещо, което много ме издразни, че това го постнаха, нали, във Фейсбук, CGM или не знам кой. Да. И всички се оплакваха. В смисъл, 90% ама софиянци е човек, са софиянци. Благодаря. Се оплакват. Да. Не знам, значи единия вика, а що не сте направили до летището? Пич, в смисъл, това е пробно. Хората го пускат пробно да видим какво ще стане, да видим как ще стане. А защо ще през един час? Аз как ще чакам един час на спирката? Абе, копале, 40 минути чакаш. В Велико Търново, ти чакал ли си автобус в Велико Търново? Ти знаеш какво е Велико Търново, моето момче? И то през деня във Велико Търново, чакаш един час. Правиш си сметката просто, ще си тръгнеш в еди колко си часа и отиваш. Само не разбрах, малко на мен ми е странно, тези 2 лева за цялата нощ ли са важат? Мисля, че да. Защото нещо, което ми издразни, което ми издразни, че пише единична абонаментна карта. Какво означава това? Е, ако е така, значи означава, че за вечерта. Ама това си, противоречи. Единична. Това еднократна. Абонаментна. Това са две неща, които... Значи, в такъв случай, да, явно не е абонаментна, от тези думи дед ги слагат, за да звучи фенси. Много е шано, човек. Може би, аз мисля, че за цялата вечер. Така значи, беше по принцип съм, в идеята. Да, аз съм окей, готино, защото видях моята линия точно студентски, значи фащам си от дискотеките и си прибирам в Надежда. Да. Много яко до Люлин, до това до Обеля. Другата от младост до Люлин. Смисъл, като цяло са обхванали всички големи квартали, някой се оплаква, що няма до. Абе, брат, се, what the fuck, какъв ти е проблема, брат? У Люлин живеят повече, отколкото твоето село. Бихте ли направили до Орландовци линия? Няма до Орландовци, но реално ако слезеш в Надежда, не ти е много далеч до гора. А меш ме е страх да се прибирам в Орландовци, ако живееш. Вися, ти като цяло, ако си от Орландовци, тогава не те е страх от нищо. Не само, че не те е страх от нищо, но и ти няма се прибираш в Орландовци. О, извиняйте, пичове от Орландовци. Сега представяш то хейтера, пича фен на да, от Орландовци. Аз имам приятел от Орландовци, ходил съм в тях вечерта. Знам какво е. Знам какво е, брат. Аз хох. Като филмите тия да пърчи, ако сте ги гледали, дето става една вечер, всичко е позволено. Да. Всеки ден обаче. Но е яко, само последно така, яко е градския транспорт, подкрепайте го, взимайте си билетчета, за да може нощния да бачка, разбирате. Да, и не дейте да мрънкате за това, че може опорите да се похарчат за много по-смислени неща. Смисъл, аре стига. Значи нека го направим, нека се прибираме. Просто това. Готино е, яка идея, нека задвижим те. По-смислено нещо от младите хора да имат по-нормален млад живот. Ще кажа, аргумента беше, за чистотата в София можеше да се похарчат повече пари. Тя София вече е по-чиста от Лондон. Не знам дали ти си ходил сега в Лондон. Нали видя, че на всяка е хвърлят? На европейски смисъл. Тия хора били са в Лондон и в Париж и в не знам си къде си. Смисъл, там е отвратително. Ужасно е. Не, просто всички се оплакват. Но ме дразни, че всички се оплакват. Нали? Смисъл, место кажеш нещо хубаво. Е, това ме дразни. И това са хора, които е така нищо не правят. Сега, защото не... Спаси София се събраха, направиха подписка, такова смисъл. Да, аз даже съм се подписал за подписки. С тези подписки. Винаги ми е било интересно. Какво ми пречи аз да направя подписка и да седна и да почна? Иван Иванов, Петър Петров. Те проверяват. Аз не си давам никога ЕГН. Никога не си давам ЕГН. Няма как да проверят. Не са ти го проверили. Няма как да ме идентифицират. Не ти е преброено просто. Не, имам много подписки без ЕГН. Ако на всеки 20 човека вкараш по един фалшив... Ти не можеш да си отдаваш бе човек. Това са глупости, ако няма. ЕГН-то ти не можеш да си отдаваш, е така, за щяло и на щяло. Не, аз също не си давам ЕГН-то. Не, то беше за нощния градски
баш, просто беше име, фамилия и подпис. И подпис, да. Да, много подписки са точно така. Така и така няма да. Как да засъкат Калина, защото не могат да намерят Иван Иванов и дай да видим дали това е на Иван Иванов подписа. На някой искат и номер, аз съм окей да си оставя номера, принцип. Да. Мисля, че не знам дали иска да. Телефон, не си помня, но да, но телефон е окей. То пак не е легитимно. Не е легитимно, защо да не е легитимно? То е за такова вътрешна принцип... организация, но не може да въжи за представяне пред съда. Или... Ето, вижте, аз имам и телефона му на този човек. Ама не, смисъл, по принцип, подписа ти е твоето удостоверение, че се подписваш. Да, а пък ЕГН-то е за да те намерят кой Иван Иванов си. Защото има 1 милион Иван Ивановци. Дори Иван Кирковци има много. В интернет. Да. Да, ако фамилията ти е Иванов, значи абсурдът идентифицират кой си. Те не се занимават да идентифицират, те просто ако сметнат, че подписката може да е фалшива и да не е такова, тогава вече самият ти подпис влиза в това. Тоест... Ако няма ЕГН, не може да... Подписа е подпис, само ако има идентификация срещу този подпис. Разбираш, един подпис е такава въздуха, нищо не означава. Безсигурно има някакъв начин. Няма. Те реално и повече такива подписки, дори да събрани гласовете, пак не ги зачитат, тъй че... Да. Да, което е окей. Ама аз съм го казвал в подкаста. Искаха ми да се подпиша за правата на хората в Китай. Да, и на мен. Да, ние го говорихме това. Някакви ненормални. Боби Мърдислев, какви са те? Нямат ли достатъчно подписи в Китай? Тук тръгнали от нас. Това в интернет ето е някакви такива подписки. Много има. Човек, на мен в градинката до народния. Най-ироничното нещо ми случи на Съветска. Беше за защитаване на... Мисля, че беше защитаване на дърветата в Западен парк или нещо. Цяло за дърветата. Подписка върху тетрадка и даже ми дадаха и флайер накрая. Еба си. Аз винаги съм между другото за повече дървета и повече. И даже госпожа Фандъква, като почна да изсича тук из центъра разни неща, примерно, покрай... Тя изсича, за да има инфраструктура. Да. Нали, знаеш защо в центъра изсичат дърветата? В момента, защото това е, защото тези дървета са били опасни един вид и... Аз съм окей да ги изсекат, моментално да засадят те го правят. Примерно по Сливница изсякоха всичките дървета и не са засадили все още, вече две години. Тук са го направили по център на всяка. Смисъл, ако си забелязвам, на много тротуари просто има в момента дървчета, които растат. Е, затова град Стара Загора, адски много ме кефе. Сега ще стане пролет. Града на липите. Сега като стане пролет, човек, нямаш представа колко много е яко. Е яко, да. Всичко, всички улици бях са, Стара Загора, бе, брат. Всички много улици яко, са се носи в мощче от дървета. Е така, минаваш между дървета. Забеляза ли го това? Направи ли ти впечатление? Ами, просто има много дървета, това ми направи впечатление. Еми, супер много дървета и супер за първо, другото служи тогава. Между другото и тук в София преди, в моето детство имаше адски много, особено в моя квартал имаше много дървета. Обаче сега почти всички дървета, които са пред боковете, са ги изсекли вече. Добре, това е много тъп. Мен много ме дразни. Значи, много ме радва още, че дървето, което ми пази чекиите отзаде. Смисъл, аз нали съм на нисък етаж, съм това мога да кажа. И всички гледат, че лъскаш. И по принцип, нали всички зимата се вижда, че лъскам, нали? Обаче лятото не се взимаш от цъфа и дървето е точно пред боковете. Ми, малко не ме кефи, защото искам да влиза. Тъпото е. То покрива миризмата. Не, ми не виж сега, дори сложа штори, ми предсакват светлината, защото ми е тъмно. Е, дърпаш пърдето и го пускаш. Ама пърдето ми е грозничко малко, не искам. Не, пък пърдетата много повече ме кефи. Ай, кажи си, че си ексхибиционист за това. Не, просто не ми е проблем, смисъл. Просто съм окей. Смисъл, аз не лъскам през зимата и къде е проблем. Добре, а вие предъснята ли се ходите голи вкъщи? Първо, аз съм си го мислила. Защо на мен трябва ми пука, че някой ще гледа отвън? Смисля, съм си в моята къща, защото трябва да ме срам. Нека да съм излязла на улицата. Петя, сега нямаш представа колко чекибойци в момента се чудят. Къде живее Петя? В дружба? Къде живее Петя? Петя е схипиционист. Аз съм на 6. Не е ли малко незаконно някой, ако те снима или такова? Ей, да ме снимат, не аз съм окей. Ама това, че... Ама то не е ли незаконно даже? Незаконно е, да. Значи тук е окей, нека си гледат. И това съм го казвал, ама на друг подкаст. Време е да ви кажа, пичове. Сега, извинявам се, че повтарям някакви истории, обаче постоянно, като са различни хора, трябва да им го кажа. Вуйчо ми, като бях малък и
идваха с всичките му негови приятели, имаха разписание кога се къпят някакви мацки в отсрещните блокове. И идват с бинокли, с всякакво такова. Сядат си и си чакат мацката да се изкъпят. Аз не вярвам, че имат чак такива... Еми, Вуйчо. Чао, Николам, човек. Вуйчо ми и всичките му приятели. А ние, ако знаехме, някой приятел, ако ни кажеше, защото, между другото, до занималнята ни, до девето основно, имаше едно магазинче за хранителни стоки. Едно, гаражче такова. И... гаражчето имаше прозорче. И прозорчето е точно почти на самото гаражче, обаче леко хваща отзад, стилажа какво се случва. И мацката в 1 часа идваше и се преобличаше за работа и събличаше гола човек. Мега странно ми беше, че тя за работа сменя и гащите или въобще не носи гащи. Беше яка бело, някаква. Смисъл бело. Смисъл то колко ни е без бело. Това е много странно. И всичките чикибойци в 1 часа просто ни беше тъпо, нали, да гледаме и така. И само гледаш как минаш насам, И постоянно минаваме напред-назад. Разбираш? И супер странно беше, супер забавно. Узнахме. В 1 часа тя идваше смяната, отиваше там, преобличаше се и започваше. Това между тук се беше случило. В смисъл сега... Но ме кефи, че тук нещата не ги приеме толкова сериозно. Смисъл, някакви такива неща. Тук смисъл, нали, не са окей, но са се там. Но това ако беше в Америка, човек, вас щяха ви осъда, вас щяха ви обида, вас щяха да ви заколят. Що? Това, ние ако сме беше някакви ученици, на американски... минаваме, не. А пък тя е зла сексуал харасърка и искала да ни... Ако беше на американски подкаст и това оговорихме, ще да бъде скандално, за тези хората нямаше да мога го сприемат, човек. Да. Мислиш ли? Аз мисля, че там са по-отворени. Не, човек, там са мега, мега тъпите са чужденците. Абе, хем са тъпи, хем са отворени. Не знам, човек. Отворени са, винаги... са много. При тях просто са много по-контрастни крайности. Да, докато тук да, не е точно. Да, да. За всичко е така, човек. Извинявай, че те прекъсвам. Да. И за оръжията е така. Смисъл там, тук повечето хора не ни пука, нали, толкова много за тия неща, докато са настана този случай. Цял живот. Там винаги или си супер за това да имаш оръжие вкъщи, или си мега против. Смисъл няма го някакво... Друго исках да ви кажа. Винаги, от цяло детство, нали... Кастинг кауч е бавка. Знаете, кастинг кауч е бавка. Да. Самия жанр в порното кастинг кауч е бавка с всичките бавки, които са се случвали. В Калифорния има забрана официално чрез закон. Там, където се провеждат да интервюта за работа, не може да има диван. Наистина. Не може да има легло или диван. Забранено е с закон в Калифорния. Е, то все равно не може да се бете на масата. Или на стол. Но не предразполага толкова много. Абе, и така. И, всеки според фетиша си са. И си мисля, има го целият този стереотип. Има всичките бавки и шеги. Има всичките такова, че за да се издигнеш в кариерата, не, трябва да се ебеш и не знам си какво. В следващия момент става наяве, нали, че някой е казвал на мацките, че ако не спят с него, няма да се издигнат в кариерата. И става мега големия скандал. Първото, което е, това е според мен някаква сделка. Нали? Мацката, ако е толкова целомъдрена, ми просто ще, го, ще му каже, ми духай го. Ще го даде на съд, ще каже то, не знам си какво. Мацката иска да се издигне с кариерата, готова е да си предложи тялото. След това не е тя курва или нещо е такова, ми то е зъл, че ги склонявал към... Аз за това мисля, че... Ама и той е зъл. В смисъл и двамата са... Да, но в крайна той сметка, е зъл, последната обаче дума не е я пребива да го направи. А и казва, човек, искаш ли да ще взема във филма, ама дай да се наебем. Не. Ами малко той не е окей. Okay. Малко не е окей. Okay. Не е окей, okay, но последната дума е на жената. Да, той просто е богат. Ела, и понеже като е богат... И нямаш избор. И сега трябва да се ебем. И иначе няма... Не, той е... Какво става? Петя, искаш да си във филма, обаче човек е лал нас, трябва да се наебем. Ми не. Да, тя ама, може... Но тогава стават гадно неща, защото ти му кажеш не, ти го виж какъв е, нали, такъв гаден и става неловко. Примерно тебе няма ли стане неловко, ако тя ти откаже? Е, неловко трябва да накараш... Да, а, сигурно съм му отказал. Аз съм сигурен, че съм му отказали 10 милиона пъти. Да. Аз съм сигурен, че ако толкова много сексуали харасва,
не е 100% успеваемо. Това е много гадно, човек. Това не е гаден човек, си гаден човек тогава. Ти си гаден човек, ма не е незаконно да си гаден човек. Да, не е незаконно. Не е незаконно. Не е законно. Не е незаконно. Аз го казах хиляда пъти. В такъв случай, ако пич с Ферари е бе някога през живота си, това е sexual harassment за мен. Защото това Ферари му е донесло ебането. И със какво? Сигурност. Ама винаги нещо ще носи ебането. Дали ще е Ферари, да. Дали ще са ти дрехите, дали или ще... дали си много умен, си написал книга. Или ще предложиш книга. Рай. О, брат, той е написал книга и само с това се възползва от мацката да ама му се възхити, цяло, че е замисли много умен. Се, замисли се, че винаги трябва да се възползваш от нещо, за да ебеш. Еми, винаги. По същия начин този се възползва с това, че ама, прави ама филми. Ама има окей методи, има и не окей методи. Ама мен е това, което ме дразни, е това, че ясно е, че той е там Харви Уайнстин и всички останали, но които са го правили това. Но просто мацката отива за това. Тъпо е. Не да. Е окей. Не е окей да предразполагаш така да се развива този шоу бизнес. Okay. Мацката отива за да но участва в филм, не и отива за себе. Това, което не ми харесва е, че защото супер много феминисти скочиха, че това било, не знам си какво. Ама чакай ме, ако ти хубаво представяш по този начин, че жената едва ли не няма думата в крайна сметка, това изкарва жената тъпо, много слаба. Жената има 100 оръжия, които напротив, може да използва. Може да използва ума си, може да използва възможности, може и а точно тия феминисти, които, да, които да го използва. Изкараха е такова, че едва ли не това е... смисъл, те поставиха жената в някаква супер така кофти позиция на слаб човек, който не може сам да решава за себе си. Което... Ми не, ти имаш силата виждам, да решиш. Аз го виждам и спрямо Жорката, примерно в Комери Куба, има sexual harassment. Абсолютно. Не? И да. Жорката никога не се е оплака. Ама това е в обществото. Жорката, е окей. Всичките мацки го оглеждат, кой коментират е го. Не бармана, ами наргилетата. А, наргилетата, да. Да, Жорката всички го, всички мацки до една и си подхвърлят и го такова, точно като писа в мид го. Има, а, той има ли си, той има ли си приятелка, пича? А? Има ли си приятелка? Не знам. Еми, има си много приятел. А, ясно. Иначе, какво се оплаква? Не се оплаква. Оплаква. А, ами но, точно. Но точно това ами има това го явно. Е, защото, да. Ама, защото ние така сме го приели се, в смисъл... Аз пък това ми е много... Аз нямам нищо против да... Смисъл, нямам нищо против да ти се кефят някакви хора и ти правят комплименти. Според мен това е да, супер смешно. Да, окей, ама ако някой е прекалено... Смисъл, трябва хората да знаят, нали... Ама ти си поставяш границите, разбираш. Да, как аз мога точно да кажа някой пич, разкарай се от тук, да, не си ми приятен. Някаква жена ще седи, после ще пише гневни статуси във Фейсбук, бях на бар и някакъв ме почерпи, после се ме загуби. Смисъл, кажи му, разкарай се и това да е. Да, да, човек, да почерпиш. Калина, ти би ли имал против, ако някакви мацки идват да черпят някакви не, неща? Не, въобще няма. Няма да имам нищо против. Дори да са грозни, нали? Дори да са грозни, поне да, си пива. Да, пак би го приел, да. Поне си пива. А, много пак ясно. Може разговор. Виж, да ние това сме го правили с моите приятелки. Човек, това е много вярно, което казваш, нали, в началото за разгрявката. Винаги мъжете сме позитивно мислещи, винаги... Ние сме да много по-позитивно мислещи от жените, между другото. Да, всъщност, аз се сетих, това е една от причините феминистите, да, което го дават като аргумент, е, че когато някой прави нещо такова, приятно да ги флашва и те се чувствали застрашени, нали? Кой се чувства застрашени? Е, Саш, ще ти дам пример с една история. Е, баси, хуя, в трябва самолет, да има този да се чувстват застрашени. В самолет, в самолет... Като базука някакъв. Ти да не си в джунглата, това да те преследва, бе, човек. Тая история не си ме шокиращата. В самолет някакъв човек почна да си лъска на някаква жена, докато тя спи. И тя седи до него. Не, някакъв друг човек. Те накрая даже не са го арестували. Но, забележете тази история. Значи, тези, които са от екипажа на самолета, нали, събуждат жената и казват какъв е случая, нали, след като е забелязано това нещо. И обаче те все пак са в самолет. Те не могат да си сменят местата. И съответно, тя трябва да продължи да седи до този човек по време на полета. Сега, самолетът е претъпкан. Ясно е, че той няма да я изнасили или нещо през това време. Е, гадно е. Какво е гадно? Тя през цялото точка време е ревала. Гнусно е. Гнусно, гнусно е, да. Гнусно е. Аз не бих искал да седя до пич, гнусно което е лъска. Е, да, съгласен съм, че е гнусно. Има не много гнусни не неща. Но има ралика между това да е гнусно и да се чувстваш застрашена. Тя се разревала, защото се е чувствала застрашена, че той ще е, направи нещо. Това е малко по-различно, защото...
си в небето на майната. Да бе, това е много интересна дилема. Но в същото време обратната ситуация. Ако пича беше до мацка, която изнъж така просто си дига бузата и почва да си пипа гърдите. Може ли и аз малко, извиняй. Дали ще се чувства застрашен? Представете си на мястото на този човек да сте. Целият самолет знае, че вие лъскате до някакво самолет. Да. Голям курт. Той не се е разребал. Той ли е жертвата? Според 200 човека го е бават. Казвам, че кофти и неговата ситуация не бива да го изкарваме като някакъв опасен човек. Той реално е човек, който сигурно си има психичен проблем. Това е на Пабло Ескобар. Гледната точка. Не, реално е може да отиде в туалетната и си свърши работа там. За ама там има много шум в туалетната. Не знаеш, като пуснеш водата, какво става? Излита в космоса, човек. Аз не искам такива неща. Представяш си, едно ти как излита в космоса, като го пуснеш. Издава звук все едно. Издава звук все едно. Ти го телепортираш в друго измерение, бе, брат. Между другото, за такива невъзможни ситуации. За такива невъзможни ситуации. Смисъл, е, това сега приносно лъскане. Смисъл, има ситуации, в които просто не знаеш как да реагираш. Кое би било правилно? Да, не сте си представили. Е, сега, примерно госпожата ви поеди какво си. Госпожата, която супер много я мразите, е така. Е, примерно е така, тя да седи да си преподава урока. Вие се качите на бюрото и да си серете, е така. И тя какво ще направи, братле? Писал, как ще реагира? Трябва да ходи при директора, който директора трябва да реагира все едно, знае какво трябва да се направи. В главата ще бъде, what the fuck, какво се случва тук, как да реагира? What the fuck, брат? Представете си само директора, отива тая госпожа. Госпожата е шокирана. Обаче знае какво трябва да направи. Трябва да отиде при директора. Обаче директора е, трябва да реагира. Да, отиваме и сега ще взема мерки. Не? И в главата се, what the fuck, какви мерки трябва да направя в момента? Някакъв ученик се е срал. Не може да го набиеш, защото е дете. Не може да му се... Много подобна история се сещам. В старото ми училище... История! В старото ми училище, нали, там пускаха ни да излизаме от часовете, особено 8-ми клас, като имахме много английски. И... Много се хилеха всички на един наш учител по английски, който просто беше абсурден, нали? С него имахме всичките часове. И в някакъв момент знаем, че той има английски с някакъв друг клас. И сме излезли от час, примерно 4-5 момчета и някакви други решават да ходят в стаята да го плашват този човек. И съответно отиват там, отварят вратата на стаята много бързо. Нали, моята роля беше да затворя вратата бързо после. И да си кажа, и влизат двама души и си показват задниците. Нали. Събуват се. На даскала. Ами, да. Задниците трябва да са насочени към него. Това е оригиналната идея. Обаче... Сериозно ли? Да. И нещо, което е... Те са с гръб и си, че той няма да ги разпознае, но ги разпознаха естествено. Но нещо, което ме шокира повече, като идва после директорката да се кара и да чете лекция пред целия клас. Не може да каже какво се е случило. И тя казва, можете ли да си представите какво име на тези момичета, които са на първия чин? Вие на 20 см от тях си събувате панталоните, нали? И го направи някакво такова, все едно момичетата, деца били на първия чин, адски долу се били травмирани от вас. Те на първия чин колко неща са виждали вече. Време им на хуя на момичета на първия чин. Междуто на първия чин не са виждали много неща, защото там са тия най-тъпите зубърките. Да, разпоретинките са назад. Добре, дайте последни думи и да спрем това. Аз имам едно още нещо малко да развием. Точно в такива невъзможни ситуации, кой според вас се въвлича най-много в такива невъзможни ситуации? Кой най-много е въвличан? Да. Според мен полицаите най-много се въвличат в някакви такива невъзможни. Защото... Не. Стига, човек. Аре, стига. Ти като спреш някакви олигофрени и прино ги фанеш с нещо и те почнат да се обясняват някакви невъзможни неща. Се снимат грайндери, обаче ти нямаш, не виждаш, нали, тревата, не виждаш никакви работи, незаконно се виждаш грайндери, виждаш лищата, виждаш картончета, виждаш празни спейсбегове, се но нямаш никакви доказателства. Знаеш какво правят, се и това е невъзможно и те ти говорят някакви глупости. Ти знаеш, затова ли имаш предвид? Всички знаете, че си говорите глупости, нали? И нищо не може да им кажеш. Да, между другото, на всички да кажа, ченгетата всичко са чували, виждали и всичко има ясно.
ясно. Да, тъй, че да им говориш, ма не, то аз, защото бях паднал точно когато гаджето ми дойде и не можах на стълбите да се... Ама, най-яко е, когато и Ченгето, и ти знаете, че си говорите саркастично. Ага. И двамата знаете, че той нищо не може да направи срещу тебе и просто си говорите саркастично. Между другото... Не директно за наркотици. Да шаут аут на най-яките Ченгета, които... Които влезаха и губиха един блогър, дето дига много шум. Хванаха, хванаха ме. Без колан бях. Без колан бях и без. И бях влязал в едно насрещно. И обаче се оказа, че са фенове, и аз ги поканих в комен клуба. И те казаха. Друга път с колана. От кое район? Да, бе, много ясно. Повече няма ги казвам. От кое район? Къде са, за да не... Ай, да бе, точно. Няма да правим проблеми. Бяха баси пичовете, нали? Защото... Да. Не, между другото на мен много често ми се случва полицаите са пичове. Да, не знам, що се оплакват. Да, и аз мисля, че са много добри. Ами оплакват, защото 10% педераси, ако има, те развалят имиджа на всички, разбираш, защото... Това е като с всички. Случвало ми се да съм сгафил много гнусно човек за някакви работи и те и пак са окей, смисъл влизат и... По някакъв случай наистина ти влизат в положение. Еми, защото ако си просто... Примерно, говоря дори за трева хора. Сега, ако си някакъв наркодилър или такова едно... Обаче сега, ако си някакъв пич, който взема една цигарка и така да се напуши, човек... Няма те вкарват в затвора. Да, ма ти разбираш, по никакъв начин... те ворят в съда. Ти по никакъв начин не пречиш на другите хора. Ти пречиш само на себе си, ако това ти влияе. Да, да, в крайна сметка. Дори и всички го правят. Да? Всички аз даже не правят, само за трева, мили съм си за абсолютно всякакви наркотици, ще се забравя. Ако ще вкарваме в затвора, не, избор, да то, който защото... има една цигара трева, в такъв случай нека да вкараме всички, защото реално всички някога в живота са имали една цигара трева в себе си. Да. Това е тъпото. Не? Ако е нещо, което наистина пречи на хората или не го правят всички, не съм окей да се търсим. Аз между съм много против съм да се държите неуважително спрямо полицаите, защото тия хора се опитат да си вършат работата. Абсолютно и в крайна сметка от тях наистина зависи сигурността и реда в... Смисъл такъв, ако те се държат кофти с тебе и ти се опиташ да си учтив, тогава да, е гадно. Да. Когато ти се държиш учтиво с тях и те се държат... Те в повечето случаи се държат... Междуто на мен... Защото баща ти е бил копс, а? Добре, сега така, да, защото баща ми също е бил полицай. Но в 90% от случаите, ако аз съм учтив с тях и просто съм нормален човек с тях, не се държа кофти, не се правя някакъв газар, просто тия се държат пичове с мен. А ти представи си колко е тъпо, е така, смисъл някакво сутринта слагаш си униформата и си кажеш, Саша, отия, нали, да си пазя града. Е така, и отиваш и някакъв тапанар идва и си фърля фаса пред тебе и те псува, примерно, и да се държи тъпо с тебе. Смисъл, аре, стига. Върн, да, изкараш. Ами, човек, като замисли се, като свалиш униформата си, но те си мислят, че нали, като носиш униформа си полицайите си букук постоянно 24-7. Да. Това ти е работа на тебе, работа ти е като някой прави нещо гадно. Ти ако правиш нещо гадно, ама не имаш човек да ги мразиш. Не, аз на него казах, полицаите са супер пичове. Има 10% кофти полицай, заради които излиза лошото име. Аз мисля, че в момента, хората в коментарите имат супер много истории за полицай, добри и лоши истории, така че и ние ще се наслушаме. Реално, аз няма ви разкажа, днес ме спряха и ме пуснаха и нищо никой не ми се да, разказа. Аз само ви разкажа за тия скапани години, педали. Две години. Един път ми се е случило някой нещо кофти да ми направи, и това ще ви го разкажа. Просто тези истории остават. В крайна сметка, те дори сякаш кажеш ми, брат, аз имах нали, трева в мене и те... Нали, мисля, това е незаконно. Нали. В крайна сметка, нали, окей, тревата не е, нали, всички знаем, нали, но просто... Но те си на тях това им е работа, да задържат, на тях това им е работа. Да, на тях, да те, плюс това, ако спрат да се карат за една цигара трева, нали, да то ще ескалира. Да. Ще ескалира супер бързо. Филма е, че те не определят те правилата, те просто изпълняват. Те просто изпълняват човек. И в крайна сметка, това си нормални хора, които като свалят униформата имат си семейство, имат си деца. И това хората не го осъзнават според мен. Добре, какво мислите за вечния аргумент? Ами в Холандия всичко е законно и е по-добре. Смисъл... Какво смятате за това? Аз мисля, че това тук не е приложимо на този етап, защото ние сме такова общество за сега, че ако си разрешим наркотиците, тук ще стане... Добре. Да, знаем ли, че всеки млад човек
поне поведнъж. Е, всеки не, но пуша. Много голяма част. Добре, 80% да. За мен е всеки. 80% от младите хора са пушили трева. Поне един. Знаем ли го? Да. Знаем го. Да. Добре, в такъв случай можем ли да го криминализираме за и да кажем, са... в такъв случай 80% от младите са хора са престъпници за затвора? Естествено, че не има за трева. Аз за тревата съм съгласна принципно. Смисъл, аз смятам, че тревата трябва да си е легална и смятам първо, защото според мен... Legalized! Ми не, защото арестия. Каква е разликата между това да ми се напиват някакви хора насякъде и с така всички кръчми и това, че някакви хора са събрали някъде да пушат? Смисъл, каква аз е това факт съм казал в предишен подкаст, че в Канада от много години има фестивал на тревата. Само един път се е случило да има насилие и е бил някакъв пияница. Ти как ще насилиш някого, няма като смисъл, си напушен? Никога не се е случило такова. Ти това, което правиш, само се хилиш. Аз много насиля да чрез гладен. Заспиване. Проблема е, заспивам, да заспиш върху него. Това е максимум. Според мен проблема... Алкохол е много по-опасен. Проблема не е това, че не е легално. В смисъл ти, за да направиш легално, ти трябва да се занимаваш... В смисъл, нали, да продаваш, което окей, окей е да си купуваш, поне да не от някакъв шанаджи от квартала. Да, знаеш ли защо? Да. Защото тогава ще има някакви регулации. Да. В смисъл, тревата ще е качествена, но... ще има данък върху нея, ще е в ползва. Ще си взимат пари, но... Не мога да си представя някаква лелка там събира акцизите. Тази тревата не е качествена. Не можем да я сложим акциз на тази трева. Не, няма да пръскат с... Не, та не стане. Не, няма да пръскат с райти да слават някакви бокулти, така за да те цък, не повече. Пръскат с райти, че... Не с райт, не с райт, с друга. Се тази, с някакви шитни, аз така си отключих паническо разстройство в 9 или там 10 клас, като пуших трева, беше пръскана с някакви бокулци. И... Затова пушете от на баба тревата. Затова на баба тревата само без приятели. Да, наистина. Приятелите много знаят. Аз имам един приятел, който даже някакво време лъжеше, нали, като си пушиме, че тревата е чиста и чак след това ми беше казал, че всъщност е била някаква друсана. Диазепанови бани знам, че им правят. Такова, в смисъл, в крайна сметка не е нужно да го легализират и да се изкарват преди това. Legalize просто, it! Просто като те фанат с една цигара в тебе, да не ти правят проблем с да не... Let's not такова. Fight it! Да, това някак да бъде законно. Legalize it! Да ти го декриминализират. Тогава, представяш се една цигара да е законно. И дилърите, какво правят? Правят една и такава цигара. Половин кило цигара, човек. И хващат го. А, с една цигара, ето в закона, ето, вижте, една цигара, окей. Колко цигари? Една цигара. Ето, чакай, че много тежка да не я държа. Това не съм сигурен, дали е така, но... За... Носи се цигарата с количка, защото много му тежи цигарата, човек. Не съм сигурен, дали е така, но мисля, че нямаше ли нещо такова, че ако имаш повече от 40 цигари в тебе, незаконно ли нещо такова? Ма не, нормални тютюневи, да. Тютюневи през граница има бройка, плюс че ако е затворена кутията също не може, значи трябва да е отворена кутията. А няма ли го това, просто си ходиш това или просто нещо сами... Какво? Не, не знам. Ами смисъл, ако си ходиш на улицата... Сигурно го имаш, защото иначе може си контрабандист. Че като по закон нямаш право да носиш повече определен брой цигари в тебе, като цяло са нормални. Сигурно може да го има някакъв стар закон. Мисля, че го има нещо такова. Някой го беше казвал, не съм сигурен за това. Може би без бандерон. И представя си такъв седиш, взел си един стек цигари, отиваш до супера и се връщаш до вас и веднага куките такива те спират си. Коста, купала! Ще продаваме цигарки, а? Проще, бе, а? Цигарки, а? Колко от вас са купували цигарки по една бройка? О, аз естествено. Не съм аз. Аз и продавах цигари. Пак ли, бе, Петя, бе? Пак Петя с нейния бизнес план. Имаш ли? В момента не. Но нашите купуваха без бандеролни такива огромни кашони и аз им си взимах там някакви стекове и ги продавах. Да, мастербоксове, но много примерно 10 е така си купуваха за много време да си имат. Буфонът си призна за супер мега престъпление. Аз тогава съм била на 13 примерно. А, да, това е било още по точно време. Да, нали съм на 30 и няколко. И... Дори тогава не е било по бетошо. И... Еми нищо, освен че продавах стековете, продавах и на бройка на цигарки на някакви... И мартенички. Аз съм забелязал, че българските цигари са по-добри. Ако си вземеш 5 цигари, бонус мартеница получаваш. Между другото, забелязали ли сте, че... То пък не знам, вие забелязали сте, но българските цигари са по-добри от другите цигари, в крайна сметка.
Не знам, аз съм много шокиран, че Виктори струва колкото Малборо и... Ама нашия тютюн знам, че... Българския тютюн знам, че е много хубав. Наистина, да, в смисъл, преди като пушех, сега не знам дали пуша, имаше едни цигари Йорк от Сърбия ги вкарваха незаконно. Бяха мега ефтини, имаше и някакви други туркисе от Турция, някакви такива. Човек, мега гадните цигари, мега... Те бяха, те киселеят, разбираш ли? Да, аз продавах есер. Не бяха мрамор. Есер, това бяха отвратителни. Има, леле, имаше едни човек, имаше едни, които са незаконни. Са наистина незаконни цигари. Мондо се казват. В смисъл, те са, не им пише, когато още пишеха, нали, грамажа, не знам, че в момента ще не го пише. В смисъл, продават цигари, никъде не пише колко никотин има в момента. Наистина никъде... ли напише? Не го пише, не го пише. Може да вземеш цигари, на нито една кутина не пише в момента какво е съдържанието. Е, това е баси ужасно. И аз това звъндах, между това звъндах още. Ти как ще знаеш кои цигари са по-леки от другите? Не само колко са, какво има в тях, ти не знаеш какво има в тях. Аз това звъннах 2016 година, звъннах на... Не знам, си спомня кой вече, те ме прехвърляха 10 човека и в крайна сметка нищо не направиха по въпроса. Две години по-късно нищо не са направили и не пише какво има в нашите цигари. А за тя сега дет станаха модерни цигарите. Ми не, тя е цигара, тя е истинска цигара уж, обаче с машинка такова. Да. Какво мислиш за тях? Не знам, не съм такова, ги... което клуба много цъкат в момента. Не, аз това допускам, е, че хората се залъгват и не е ресърчвано достатъчно и после ще се окаже, че пак е вредно. Аз разбрах, то сигурно че е вредно, ма не е забранено много, в да. Клубовете. Не, мисълта ми е, че хората го аргументират като... Самия дим по такъв начин. Да, даже сами депутати се виждахме тази седмица. От коя партия? И изцъкаха, не знам колко. Викам, ми това още не са го забранили. Сега, викам, това е перфектната вратичка, човек, защото е бас чрез иновация. Представете и стопич, който ги е внесъл в България. Па, за първи път. Дай ми линк да го чекна, много ми е интересно да го видя. Добре. Ако го намериш, не го ли знаеш това нещо? Не, в смисъл, виждал съм ги, но не знам къде мога да ги намеря. Човек да ги в клуба най-редовно, оня ден, едната маса, те едни малки свещници стени са го използвали да си ги оставят там. Той е толкова малък свещника. И така беше заринато с така. Ама те не са били един човек, сигурно са били. В крайна сметка, в клуба, в смисъл, окей ли е като някой пуши вейп и такива неща? Окей. Да, за разрешили. Мен е вейп, ама пак е окей, обаче пак става но неприятна миризмата. Могат ли да ти кажат нещо за това реално? Не ми се разрешили. Особено при нас клуба, както има наргилета. Е, твой си е мен място, това с наргилета винаги ми е било супер странно. Това е логиката да не мога да пушиш цигари. Аз съм по принцип за това да не се пуши цигари в клубовете. Няма катран. Само това е разликата. Да, няма но катрани. Пак има дим, смисъл пак. Има дим, има така. Еми, то е едно да забранят да има в стаята такова. Да забранят да има в стаята камина. Най-същата работа. Mm-hmm. Има дим, има такива. Тоест не е толкова вредно. Еми, сигурно, виж сега, пак 100% има никотин. Има значение да дали се плаща никотин за него. Никотин има сигурно, но катрани няма. Защото катраните се отделят при ей си каква температура, като се нагрее всичко. А, и те минават през студената вода? Ами, не само това, ами, а то въгленчето, нали, не горят те, да, а гори да, въгленчето да, отгоре, да. Нагрява ги до по-малка температура всъщност. Да. И да знам. Но май беше се чул, че наргилетата също ще ги забраняват. Е, това е тъпо. Ами, да. Жорката не, милия това, трябва да става с пълчезор. Това аз го бях чул, за, че ще искат лична карта или нещо такова бях чел преди време за наргилетата. Че... Ама то реално е окей, защото аз като съм по наргиле баровете, главно някакви малки момчета, момичета виждам. Не виждам. В смисъл не съм виждал е така в наргиле бар. Над 18 годишни да седнат и да пушат наргиле. Има една-две групички ти наши. Особено по-богатите хора. Говорят и през деня. През деня. Защото вечерта децата... Да, ние ходихме след даскал да пушим наргиле. Е, през деня много, с много мои бизнес партньори, с които се срещам. И като си бием среща за нещо по работа да говорим, и ми казват, да, ама брат, дай ей си къде, защото да може докато лафим едно наргиле. Значи имам познати, които без наргиле не са... Ама много голям процент са децата, човек. Да. И това не е окей, много са децата. Щом не е окей да продават цигари, щом не е окей да продават... То винаги не е било окей да се продават цигари, винаги децата повече са пушили от възрастите. Да, това е. Но смисъл поне малко да го измислят някаква регулация за наргилетата, колкото... Защото наргиле, стикът си дете, не трябва да дадеш. Да си инвестираш е така, стикът си малък
20 лева съм много човек. Специален да. Поздрав за всички, които гледат с песента на Legalize it! Let's not fight it! Legalize it! Добре, пичове, дъвчете дъвки турбо, пушете или не пушете по-добре. Не пушете дъвки турбо. И само бегете. Да, и чао и до скоро, обичаме. Чао. Аз си взявам. Ох, ние направихме един час. Много неща говорихме между. А, Петя и София са дала си ми говорим. Да, толкова много неща говорихме.